снимам. Здравейте, хора! Това е Епика 15 Ultimate Season. И днес, както видяхте в заглавието, ще имаме един малък 3SK пак opening, ама не пакове 3SK, а ще отворим 3SK. Така. Надявам се да се падне някой. Чакай. Кои щяхме да търсим? Ето, търсим Информ Пике и Информ Гризман, защото гледам, че много им се падат гризманчета. И затова почваме да се купим. Айде! Добре, почваме първия. Ей, добре бе, шеф Войго. Той е добър. Не струва 5000, ама пак става. Има някакви пичове от Марсилия. Видите ли също там? Шефи Войго е добър, да ви кажа. Така че, следваме си го всичко. Това беше добро. Миналия път, като правих пак опенинг, тогава нямах канал. Най-силният ми беше 82 оверал. Някакъв Алекс Текстрейера от Шахтар. И сега не гледам. Кой се падна? Кой се падна? Ей, такива тапаци ми идва наистина. Те не се продават, бе. Те 600 койс не струват. Ето, Quicksell. Наистина Quicksell. Quicksell или направо тънчиско. Колко ще е Quicksell? Айде, добре, Quicksell. Нищо не се пада за сега. Падна се в лего. Ама... Да видим. Дали някой малко по-добър ще се падне? Не. Зует, брат. Аре, како е? Трябваше да ми се падне Фанта Зует. Како е? Добре, някакви руски екипи. Които са... Да, и 200 коинс. Сега. Отваряме. Или не, чакай да видим. Някакъв друг пак дали има да отворим фичърта. Да, ама не. Ти си, брат. Ще отваряме голд пачета, защото в тях е по-голям шанса да се падне нещо. Мисля. Не знам. Дори ще отворим и един на Rare Gold, ама там не се пада нищо. Сега ни се пада някакъв пич, ама добре. Не е поне някакъв. Нали също? И той ще си го сейфне. Добре. Останалото го Quickselвам. Още един и после Rare, който и къде е Rare? Къде да е? Отново тук. О, боже. 1200 коинс. Ето го сега. Трябва го отпакам. Дали станаха 300? Не станаха. Ето за такива хора. Как ще се падне и това? Някакъв е то от New Wells Boys. Ето само ще си го сторна, останалото е за буклука. Всъщност... Има някакъв дупликет. И пак ще си го сторна. Видео. 300 пада. Quicksell. Всичко с буклука. Трябва 900 даже тук.
сега. Чакай с колко почнах пак. Почнах от 80 или почнах? Добре. Имам още 4 пака. Мисля. Така. И отваряме някакъв Денис Суарес. Ама не е Суарес, който търся. Това не е някаква имитация на Суарес. Това ще го запазя. Те се продават за нещо. Това майта имам да дупликат. 56. Ай сега, да видим. Нещо хубаво. Завъртам се. Ау, супер! Пада ми се плеер контракт. О, супер! 60 в клуба. Ето, пак някакъв отчахтар ми се пада. Какъвто е... Десто. Всичко ще си го сетам, защото това се добре. Типа. 300, защото някакъв. Ти колко си? Като ще запазим. Точно продавам. Защото никой не търси чувци на пазара. Ще сейваме играчите. Стор. 185 коин сте го отли си, бе. Я си ги пазя всичките. 100 коин. Добре. Заключително паза сме. Това е последния пак, точно така. Така че ни се пада. Добре, още един ще отворим. Добър пак опенинг се получи, това е там не се поднава една. Аре, обаче! Снял клип. Така. Дали това? Дали. Чакай. Имам тест тук. Тук не попадам. Дай да помня. Още. Данте! Yes, way! Yes! Банани съм там. Супер! Ставаме си го. Ей, това беше добре. Няма да правя още един. Не. Се колко. Те нещо строят повече от това. Всичко си го сетим в проблем. И това смятам да е всичко за днес. Довиждане от мен. Чао.